Добър вечер, скъпи зрители, приятели на предаването край Босфора по българска национална телевизия СКАТ. Преди да започна по същество по темата и по още един много важен въпрос, международен, който касае Турция също, Искам да благодаря на всички колеги от екипа, които положиха неимоверни усилия да бъде подготвено това предаване, тъй като в последния момент идваха все нови и нови съобщения и се постарахме да бъдем максимално актуални към този вечерен час. Първо искам съвсем определено да споделя с вас, че от няколко дни Турция се тресе и живее в една нова обстановка, предизвикана, както беше темата и от миналия път, от 1 юли, политическото заметресение в Истанбул. Вие си представа какво става от няколко дни в Турция. Няма петък, няма ден, няма нощ, няма събота, няма неделя. Само два дена почивка. Днес и утре, тъй като вожда замина преди 9 часа от е, летище Сен Буа за Сараево за участие в срещата на върха на страните от процеса за сътрудничество на Игусична Европа. В момента, в който сме заедно, сега 21 часа българско време, в Сараево трябва да има официална вечеря. И, вероятно, вече знаете от съобщения на други наши медии, посещението на Ердоган е двудневно, днес и утре, което ще му даде възможност за малко да прекъсне а, маратона от консултации, срещи, изказвания, реформи, назначения, уволнения, декрети, укази. Няма умора този човек. Подпалила му се е чергата. И това само една седмица преди оная паметна дата, преди 3 години 15 юли. В момента пече му се на оная част от тялото ново яйце и не му е лесно. В Сараево специално турските медии подчертават, че той ще има две важни срещи с президента на Словения Похар и с българския министър-председател Бойко Борисов. Толкос. Българската тема накратко, телеграфно. Преди три дни неизвестни лица или едно лице през нощта са фърлили камък по вратата на главното мифтийство и са щупили стъклото. Голям проблем отново, подобен на този, който беше създаден с джамията в Пловдив преди колкото, четири години става, когато три месеца не беше ремонтирано нищо, тогава пак е, фърляха стъкла, чупиха прозорците и когато тогавашния външен министр Далутово дойде в България, го заведоха специално там, главния мифтия, да му покаже зверствата, безобразията на крайните, ислемофобии, национал-шовинисти, национал-патриоти и така нататък в България. Сега също посланника венега се на колата и отиде да му покаже там главния секретар Фаик и Мустафа Алиш Хаджи да покажа тежките поражения от зверствата, непримиримостта, враждебността към исляма на българите и така. Разбира се, не трябва така да се действа. Не това е начин да връдеш камъни и да трошиш стъклат. Вместо да изпишеш вежди, Вадиш очи. Надявам се, че ще бъде заловен този хулиган или тия хулигани. Може да се окаже, че са някакви малолетни, наркоманчета, пияни. Ето, има такива, като тези, дето избягаха от затвора във Враца, откраднаха такси, катастрофираха или като уния момченца, малолетни ученици, които да си направят майтап. На в станцията на метрото преди 5 часа дена фърлиха димки там и създадоха паник. Ей, такива някакви типове, които стават, за съжаление, все повече и по-често, за да бъдат изявени, да имат повече приятели във Фейсбук, за да бъдат харесвани от хиляда души. Ама защо Иван ще има 1300, а аз да имам само 1299? Ето, такива ще бъдат. Сигурен съм, че няма никакъв политически... Така, в основата хулиганска проява на неуравнесени типове. Но, за съжаление, тя на нас е вреда. Не трябва така да се действа, да се фърлят камъни по независимо храм, православен, ислямски, еврейски, по главно мефтийство, по... Светия Синот и така нататък. Решително осъждам и се разграничавам от такива действия, които само нанасят вреда. Бързам, за да не бъде последната секунди и пак да пропусна поради липса на време, не вчера, предищо предаване, фронтално при господин Солаков, където аз не бях, господин Иван Иванов зададе два въпроса. За ядрената програма на Турция спомена центъра в Бюбчек Медже и за така наречения нов турски перспективен боен самолет, пето поколение, който 23-та година трябва да започне да лети и да постъпи на въоръжение в турските ВВС. Господин Иванов, за самолета ви казах, в предишни предавания, може преди два месеца ви казах конкретно, че те са имали контакти с Rolls Royce, английската фирма за производство на реактивни двигатели и са дали задание за своя бъдещ самолет за конструиране на такъв двигател, който да отговаря на тактико-техническите параметри на проекта, който още дори не е на чертожната дъска. Как става? Вие вярвате ли, че за 4 години а, ще стане възможно това? Просто забравете. 23-та година Турция въобще няма да има свой самолет а, пето поколение. За това са нужни 10, 12, 13, 14 години. А, прототипи, изпитания падат, пилотите си, е, изпитателите правят своите бележки, отново се внасят подобрения. Нищо няма да стане. Забравете, 23-та година, че Турция ще има pfx 15 своя самолет. Дето на изложението Борже преди 15 дни, казах ви, е, просто не искам, е, сложиха един макет, свалиха бризента, ръкопляскания, снимки Турция вече са самолети като F-35, Су-57, Су-35 и така нататък, които са поколение 4+. Всичко това е дезинформационна пропаганда. Заявявам ви го най-категорично, защото знам как са нещата. Ролс Ройс отказа, отказа, Тия се обърнаха тогава или може би за парламата каза да предизвикат е, завис, е, и Ролс Ройс така да се откаже от отказа си с General Electric и General Dynamics, американските, но се оказа, че това е кьорфи американците са им казали, гледайте си работата. И така, как един самолет без двигател, дори всичко друго да стане, ще полети след 4 години. Няма такова нещо. Другия въпрос за ядрената програма на Турция, въпросът беше, има ли тя военни вектори, тая програма. И господин Иванов цитира е, центъра Бюкчек Медже. Господин Иванов, този е център Бюкчек Медже е още от началото на 60-те години. Това е център, като подобен на нашия атомния център, който беше, не знам дали още работи на 8 км, там се правят изотопи за лабораторни изследвания, за медицината главно. Няма никакво отношение, някакво военно приложение, той е реактор, но аз съм го казвал то най-малко три пъти в различни предавания. Ще го кажа за четвърти и пети път. 89-та година, тогава ще е президент беше в Аржентина, Аржентина и Бразилия тогава, сега не знам, тога тогава бяха водещи производството на центрофуги за обогатяване на уран. Лидери бяха, да, Аржентина и Бразилия. И подписано тайно споразумение с аржентинските съответни институции за доставка в Турция да бъде монтиран в планината да Това е в Джендема, там в Турски Кюрдистан, дето няма ни човек, ни живот, нищо, Uh, Мардин, областта Мардин в Чукарите, един 25 мегаватов реактор да бъде монтиран. Просто само този факт говори uh, каква е била целта на проекта с Аржентина. Да, с военно-техническо приложение беше този таен договор, но uh, един вестник Айден Лък uh, тогава разкри истината, uh, направи достояние е, основните пунктове на споразумението, общественото мнение, и сделката беше анулирана, тъй като видни атомни експерти казаха, този реактор, 25 мегаватов, е много малък, за да произвежда електроенергия и просто е, няма нищо общо с това, че Турция ще строи атомна централа и така нататък. Е много малък, но е много голям и мощен, за да служи за научно-изследователски, лабораторни, медицински и всякакви други изпитания, като той е реактора в Бюкчек Медже. А, преди 6 или 7 години, това го има на сайта новинарския рубриката Балкани, аз съм го писал това нещо, а, разкрито беше едно тайно писмо, циркулярно на тогавашната държавна секретарка Хилари Клинтон до всички американски представителства в района на Близки изток и най-вече в Турция. Десетина въпроса бяха зададени на, и на военната резентура, и на дипломатите, и на всички посолствата, генерални консулства, други американски представителства да дадат отговор спешно на въпроса каква е връзката на Турция с иранската ракетно-ядрена програма и работи ли Турция по създаване на собствено ядрено оръжие? Това всичко подробно няма да ви разказвам за какво става дума. Още повече Пакистан, която също е ракетно-ядрена сила, е в много тесни контакти с Турция. Нямам никакво съмнение, че Турция получава от там някои секрети. Сега руснаците ще им дадат. Някои технологии за производство на С-400, а не се заблуждавайте, че те са отбранително оръжие. Е онзи ден една ракета С-20 от сирийската ПВО, изстреляна по израелските самолети, които атакуваха обекти до Дамаск, си прелетя там 300 и колко километри и падна в Северен Кипър. Ами, тая ракета по същество е станала нападателно оръжие, макар че е зенитна ракета. Така че отговарям доколкото мога на този въпрос. Що се отнася вчера до въпроса на господин Гелимачев от Ивайов град? Как се преценява е, отстраняването от длъжност на говерниора на Турската Централна банка Мурат Четин Кая? Господин Гелимачев много подробно после в е, течение на нашото предаване което, и този въпрос има пряка връзка с заглавието. Аз още вчера сутринта в 9 часа имах всичката необходима информация. А, когато вие се обадихте, просто можех, а, не бях в физическо състояние, не, искам по телефон, не исках по телефона да прекъсвам предаването и да обърквам а, дневния ред на предаването. След малко, мисля, че ще получите достатъчно информация защо, а. кой, и как уволни Морат Читинкая? Най-важното, защо? Ами защото това са тресенията, които от няколко дни тресат Ердоган и неговата семейна клика и всичките му там пионки около него, които му целуват чехлите и пантофите. И треперят от страх, че бурята сега може да ги помете и тях. Като говорим за бурята, която може да ги помете, хайде режисьора на предаването, който свърши великолепна работа, да започне с това покритие. Драги зрители, само един увод. В събота, в 11 часа сутринта, на този ден, изненадващо вожда привика всички партийни депутати от неговата партия, избрани в Истанбул на спешна работна закуска, която продължи 4 часа. Нали разбирате защо се свиква в събота сутринта работна закуска с около 60 души депутати от неговата партия, избрани от Истанбул. Набиване на чивиите, въпроси, отговори, критики, всичко в рамките на термина. Дали е рехабилитация, за първи път този термин изложи преди точно 8 дни председател на парламентарната група на АКП на Джи Бостанджа. И той сега сигурно съжалява, че е проявил смелост, авторство и творчество, защото бащицата и веднага неговите там подгласници лакеите, каквото каже Ердоган, те го преповтарят. Защото това е абсолютната, единствена, обективна истина. Отклонение от терминологията на Ердоган не може да има нито на буква, нито на препинателен знак. А Бостанджа си позволи да изпревари Ердоган и да определи процеса, който се налага да бъде извършен след катастрофата на 23 юни с изборите за кмет, нарече това, което предстои да се направи рехабилитация. И сега се въртат дали е актуализация, дали е а, оптимизация, дали е ревизия. Но всички са внимателни с термините. Единствената истина е, че буря ги тресе отдолу догоре и се търсят виновниците. Лов на вещици почна. Първия, който изгърмя, е президента или гуверньора на Централната турска банка Морат Читинкая. Това ще го видим след малко. Той е виновен за всичко. И за инфлацията, а после ще видите каква страхотна е, подривна работа е била извършена дни преди да се публикуват на трети статистиката на Института за стакмистика, където цялото ръководство беше подменено наскоро от Вернина Ердоган Хора и им беше казано, инфлацията трябва да падне, макар и с един процент. Защото от това зависи всичко. От това зависи и курса на лирата спрямо долара. Да, лирата поскъпна през последната седмица с около процент и половина и стигна ниво жадувано, мечтано от 5,68 за долар. Само, че само, че уволнението на директора на банката, аз го знаех това и ще ви кажа защо стана той е среднощен банков преврат буквално в полунощ на петък срещу събота е бил подписан от Ердоган указа и даден за отпечатване в държавен вестник брой, който излезе на 6-ти. Онзи ден в събота. Ами защото събота и неделя валутните пазари са затворени. И лирата се закова на това ниво в 0, 0 часа на 6-ти събота или 12 0, 0 часа полунощ петък срещу събота. Събота и неделя валутните борси са затворени. Няма промяна. Обаче знаете ли какво стана тая сутрин? Почна. Далекоисточните валутни пазари, азиатските, още отварянето, с отварянето срив на лирата. И тя и долара отново почва да се качва нагоре. Така че от на Глок Ердоган сам си го направи. Да не кажа другата приказка. И сега, моля покритието, това е за директора на банката. Добре, да почнем с него. Номер 5. Среща с депутатите на неговата партия от района на Мармара. Ето го Морат Четин Кая. Това е репортаж на турска телевизия. Защо? Как? беше уволнен говерньора Четинкая. Това са депутати от района на Мармара. Казах ли, няма събота, няма неделя, няма ден, няма нощ. След срещата с депутатите от Истанбул, която се проведе в 11 часа в събота, в сградата на областното ръководство, Ердоган обяви, обясни по-точно, е и на тия Другари, защо е отстранил четинкая? Значи публикуване указа, подписан в полунощ, публикуван в брой 308.23 на Държавен вестник от 6 юли. Ето, като гледате тия кадри, сами разбирате какво става. Кой обра пишкира? Не зетят като мед албайрачето, ами този професионалист, на когото албайрачто на малкия пръст не може да се намаже. Така, какво казва Ердоган на тая среща? с депутатите. Ето го, Четин Кая. До сега ще... Това е заместника. Също Мурат. Само, че Уисал. Новия директор на Турската Централна банка. Великолепен репортаж, който дава отговор на всички въпроси, включително, надявам се, и господин Гелимачев ще бъде доволен. След като чуе резюме на изказването на Ердоган, ето на тази среща с депутатите от района на Мраморно море. Не в... на всички съвещания, казва е пред тая публика Ердоган вчера, на всички съвещания на финансовия и економическия мой екип, моя екип, моя. Всичко е негово, бе. На всички съвещания многократно го предупреждавахме, разбирай го, предупреждавах директор на банката Чтинка да свали лихвения процент. Той не можа или не искаше да разбере, че ако падне този показател, ще падне и темата за инфлацията в Турция. Темпа, извинявайте, не темата. А да, да, щом падне темпа, ще падне и темата от дневния ред на Турция. Горещата тема за процента на инфлацията. Повтарям ви, и миналия път, и по-миналия, и по по февруари, март ви казвам, не може да имаш месечен ръст и да отчиташ на годишна база спад на инфлацията. И това го казват и експертите, и политиците от опозицията. След малко ще видите и видео, ще видите и критиките към публикуваните на третия онзи ден деца вика, данни за месечната и за годишната инфлация. Ще падне и темпа на инфлацията в Турция. Отказа да направи, значи Мурат Четинка я, говерньора на банката, отказал да се слуша и да изпълни указанията, ама на човека, който от всичко разбира и по всичко е компетентен. А по Конституция, по закона за действието на Турската Централна банка, както и у нас, Българска Народна банка, както е навсякъде по света, е напълно независима институция. Обаче султана може ли да остави нещо без покритие? Той му размахал пръст и он я не го послушал. Господин Гелимачев, доволен ли сте? Отказа да направи необходимото по този въпрос. Оказа съпротива. Стана ясно, че работим и се движим в различни коридори. Аз, вожда, султана и той. Някой си директор на банка, четинка я, се движим по различни коридори и имаме различни схващания за първо, второ, трето, четвърто. И най-важното, този човек, четинка я, беше уволнен Просто виждате ли колко коварен, злопаметен и отмъстителен е този човек Ердоган, което съм ви го казал десетки пъти. Това е среднощен банков финансов преврат. За да мине така между друго, събота и неделя, почивни дни, кой разбрал, кой не разбрал, а бе това е директора на Турската централна банка, бе, драги зрители, това не е Филан Кишията. Уволнение 10 месеца коварно, подло, преди изтичането на законно установения срок за изпълнение на тази длъжност. Сега, Ердоган е крайно недоволен, това допълнително ви казвам, защото четинка я като директор на банката и неговия анализаторски екип даваше прогнози два дни преди националната статистика, подчинена и цяло на диктатора, които се различаваха прогнози. Било за курса на долара към лирата краткосрочен и средносрочна прогноза, различна от лакеите на Ердоган и различни прогнози за месечната и годишната инфлация в Турция. Ей, това най-много раздразни Ердоган. А що се отнася до статистиката, няма да ви чета е, в наситно състояние, ама как, ама каква кошница, ама какви позиции има, колко спрямо два месеца преди това, сколко паднало или се увеличило, ама тая група. И най-интересното, каква игра се прави с термините необработени храни, обработени храни, безалкохолни напитки, алкохолни напитки, иди разбери, заливат те с цифри, числа, проценти и накрая викаш е как като има увеличение на групата на хранителните продукти, на образование, на транспорт и така нататък, от 18% смъкнаха годишната инфлация на 15,7%. Е това трябваше да види и да чуе Ердоган. И разбира се, лирата моментално реагира. Поскъпна. До кога? До тази сутрин. Когато отново рухна. Рухна. Защо? Заради Турската централна банка. И може ли режисера на предаването от пулта да пусне номер 6 Една пресконференция на говорителя на Народно-републиканската партия Фаик Йострак, който е тук от района на Тракия. Какво казва? Това е от вчера. Извънредна пресконференция. Ще ви цитирам дословно. Не сме се наговаряли с него. Той е много по-висока летва, но той казва това, което аз ви го говоря месеци наред. Какво казва Фаика Астрак? Отговорни представители от Института, Националния статистически институт, които публикуваха данните на трети, са оказвали натиск върху, ето ги, журналисти, големите маркети, вериги, супермаркети. И са им казвали, сега пращаме нашите анкетиори, тия инспектори, които нали правят статистиката там цена, цена на лук, на патладжани, на маслото, на сиренето, на яйцата, за да бъдат обработени в кошницата е Кояси. Искаме цените да бъдат променени надолу. Заповед до веригите супермаркети от ръководството на Националния статистически институт. Значи днес нашите инспектори пристигат при вас, намалете цените на тези и тези стоки, позиции, с толкова и толкова процента, или десети части от процента, или стотни части от процента, или с толкова гроша, с толкова лири. Конкретни указания. Идват нашите инспектори. И още страх съобщи пред журналистите, че изпитва Оправдани и сериозни съмнения за обективността на статистическите данни за инфлацията, тъй като те не отговарят на реалните факти. Тези негови съмнения са се така изострили особено след смяната на ръководството на Националната статистика тия, които правят анкетите, поручванията и винаги на трето число съобщават данните. Просто нямам време и аз съм се объркал да ви цитирам числа, цифри, проценти, накрая едно нищо. Един батак. Обикновено цените на водата, електроенергията, природния газ, кога се вдигат. От коя дата? Първо число. Така е у нас, така е в Турция, така е почти навсякъде. Обаче, в деня на публикуване на тези данни за инфлацията, трети, значи преди пет дни, бум, съобщение, светкавица, последната минута, туинои. Увеличение с 15%, на електроенергията, цената на електроенергията, както за бита, така и за производствената сфера. 15%. А кажете ми, ако у нас, ей, така ви съобщат, без обществено обсъждане, без БКВР, ВР, ИВАН и оно, няма там такова нещо. Направили техния регулатор енергиен на тъмно среща и обявяват от трети, дигаме цената на електроенергията с 15%. Що? Защото пък газовия там регулатор увеличил пък с 6% цената на природния газ за газовите електроцентрали. Ток. Затворен кръг. Е, това увеличение на електроенергията, защо не е включено в данните на статистиката, питам аз. Няма го. Показател електроенергия разходи. Дали са паднали? Дали са поскъпнали фактурите? Няма. Но на годишна база от 18 падна изведнъж на 15%. Е как става? Като всеки месец има увеличение. Всеки месец. Така. Да му мислят, да се оправят. Важно е при нас да не поскъпва водата и електроенергията. Айде да видим покритие номер едно. Какво казва говорителят на партията Да Мерси Йомер Челик някъде към 3.30 след обяд, след приключване на 4-часовата среща в областната централа на АКП партията в Истанбул. Въпросната среща с 60 депутати. Разбира се, и там един милион други съветници, Алабала помощници, но там не е присъствал нито един член от Централното партийно ръководство, Централния управителен съвет или Политбюро на Бялата партия, на Чистата партия, АК партия. Какво казва господин Йомер Челик? Има два варианта, единия на едни медии, на които аз повече вярвам, Другото резюме е с привкус на про проердогаловите, про семейните медии, каквато ей е, тази медия, която гледате в момента. Според ей тази медия. Тези срещи с депутатите ще се провеждат в три рамки на три етапа. Това е била първата в събота в Истанбул. Първият етап. В три формата. Както сега е модерно да се говори. Чели казва още. След моя анализ и моите оценки за актуалните моменти във вътрешната и външната политика няма грешка. Проверих го многократно той казва моите оценки, заеди какво си, заеди какво си. Значи явно той изнесал някакъв доклад. Нашите депутати споделиха своите мнения по тези въпроси. Те зададоха и някои въпроси на нашия президент Ердоган. Специално е този говорителя Йомер Челик уточнил, че на въпросната работна среща не е имало членове на централните ръководни органи, това, което ви казах преди малко. Във връзка с тази среща, в медиите се появиха, казва той, новини или съобщения, голяма част от които нямат нищо общо с обсъжданите вътре между нас теми и въпроси. Нашия президент в течение на 4 часа внимателно следеше и слушаше изказванията на поканените партийни депутати. Беше дадена, аз сега тук и ще използвам малко да прекъснем, беше дадена кратка почивка, това става в събота някъде по обед, когато се наложи нашия президент Ердоган, да разговаря по телефона с президента Путин. И разговорът е бил проведен по инициатива на Ердоган. Така съобщават авторитетни руски медии за този телефонен разговор. През седмицата продължаваме обсъжданията с всички депутати на нашата партия. През следващите дни Ердоган ще посети местата, където нашата партия, нашите кадри са показали най-добри резултати на изборите. Сега, според другите медии, на какво се обръща акцент? Много държа да направим резюме на изказването на говорителя след това съвещание в събота, 4 часа. А, този вече го видяхме. Може ли от апаратната имахме едно покритие, дето пристигат с коли и пристига и бащицата. Да видя... Десет, да, а... да, точно така, точно така. Ето това, драги зрители, някъде почва рано към 9.30, много преди обявения час, пристигат поканените депутати, кой с кола, кой пеша. Ето, това е събота, някъде 9.30, 10 сутринта, в сградата на областното ръководство на партията на Ето, наредили са се в шпалир, всеки тръпне в очаквания как ще ги погледне диктатора, защото всеки тук от тия, които са на шпалир, има за какво да отговарят и са виновни за провала позорния на 23 юни. Ето, пристига Ердоган. Всички тръпнат в очаквания. Как ще ги погледне? Дали ще размени някоя дума? Дали ще се здрави са? Дали ще го подмине? Там е цялата хунта на партията. Номан Манкорто областният председател Байрам Шено Джак, който явно ще, не знам, пръв ще обере пешкира. Ето ги, Номан Куртулмуш, Йомер Челик, ето го, Байрам Шено Джак. Така, Флиза Ердоган, и малко започва тази 4-часова среща с депутатите от Истанбул. Така, мерси. Нещо друго интересно, челик е какво е казал? Това е само началото на поредица от подобни инициативи, е казал челик. Аз не съм го слушал това дълго видео. Това е просто уморителна работа. Разчитам на разшифровката на авторитетни медии и информационни агенции. Значи, подобни инициативи, които ще продължат в сряда, това в други ден, на 10 и четвъртък, 11-ти. Т.е. аз ви казах, ще има два дена почивка, прекъсване на тая програма за консултации, критики, въпроси и решения поради посещението в Сараево за срещата на юго Европа, където е и Бойко Борисов. Ще имат среща двамата, освен с президента на Словения, специално и с нашия премьер. Нямам възможност да следя и това нещо. В този момент има официална вечеря. Утре е, този Ердоган си има своя програма. Чисто турска програма. Ще ходи там по джами, срещи с турската общност, с контингента военния, е, който е умиротворителния някой обект на Тика ще открият с е, мюфтията на Босна и Бог знае още колко. Вечерта, утре се прибира по живо поздрав в Турция. Така, ще има важни изявления по актуални въпроси на вътрешната и вътрешната политика на страната. По повод разпространяваните коментари и слухове, свързани с първата годишнина от въвеждането на новата президентска система за управление, Челик заявява, ако се установи, че има пунктове, сектори, направления, в които бюрокрацията не, се, не е била на ниво, не се е стиковала, не е успяла да се адаптира не работи с пълен капацитет в унисон с новата система на ръководство и управление, ще бъдат актуализирани онези теми, по които нашите граждани не получават желания перформанс. Успех! Всички тези забелязани въпроси ще бъдат сложени за обсъждане на масата, ще бъдат подложени на преглед с рентген и сега ще паднете и ядрено-магнитен резонанс. Не вярвате ли? Уверявам ви, точно това са думите на Йомер Челик-говорителя след срещата. Скенер, рентген, ядрено-магнитен резонанс... Най-важното е да бъдат ускорени дейностите за обслужване, т.е. да бъдат отстранени съществуващите пречки. Бюрокрацията, перформанс, първата жертва, тъй като не е показал перформанс, господин Гелимачев, е Морачтинкая. Но ще има още много още. Да, времето лети светкавично. Много ми се искаше. Още толкова интересни работи. Айде на бързо, второ покритие. Срещата на Ердоган с представители на военно-промишления комплекс и випускниците на военните академии, военните университети и така нататък. Много интересна среща, драги зрители, не за друго, а защото Ердоган направи едно обращение, което разкрива. Амбицията на Турция да бъде водеща военно-агресивна и окупационна сила в района на Близкия изток. Ей го там до Ердоган, началника на генштаба. Тук познатите, те са майстори на церемониите, награди, работи. Но най-важното, което казва Ердоган е, че 70... сега турската армия, всички нейни нужди на 70% се задоволяват от местно, както той казва, национално производство. И този процент, казва, трябва да бъде увеличен, да бъдем правилно, до минимална степен зависими от външни фактори. Тук той казва, че Турция по никакъв начин няма да се съобрази с предупрежденията за плахите на Европейския съюз, на Гърция, на Кипър, на Макрон, за дейностите в акваторията на източното Средиземноморие, че двата кораба, сондажните, геофизическите, Явус и Фатих, Абе, те се тръгнаха се, вече са в района и са почнали изследванията и все още ги няма никакви, драги зрители, не вярвайте на турската пропаганда. Корабите са много далеч от бреговете на Кипър, но вярно е, че се придружават от корвети, фрегати на турските военноморски сили. Периодически около тях прилитат турски военни изтребители и а, атакуващи дронове, безпилотници, произвеждани от фирмата на втория сладък катомет Z Селчук Байрактар, който е знаменосеца на другия Z Албайрак. Те си имат и знаме, имат си и знаменосец. Това съм ви го казал. Въпросните въоръжени безпилотници са от категорията или марката Байрактар ТБ на латинца. ТБ-2. Същите осем бройки бяха продадени преди 3 месеца на Порошенко в Украина. Русия гък не каза. И всеки ден се съобщава как двата кораба Явус и Фатих, сондажните, се пренестват към Кипър, на тях летят подобни дронове, които ще ги защитат, тъй като, знаете, властите на република Кипър след съгласуване с онази среща, която беше проведена преди 20-ти на дена на Европейския съюз, имаше една среща в Малта на 7 средизълноморски държави членки на Европейския съюз. Да ги изброявам ли Испания, Италия, Малта, Гърция, Кипър, Франция, Португалия не се води, но не си спомням, тя не е средиземноморска, но дали тя не беше, къде се взе решение? Предупредиха Турция да не се бърка там в териториалните води. Ти им казаха, кой ви чува, ние ще правим това, което решим. Така. Каквото решим, правим. Казват те. Не само около Кипър. Не само в Сирия, драги Но много искам набързо една тема, която ми е много близка, много жестока, много показателна. Либия. Либия. И не случайно Тунис. Това е една малка държавичка, разположена, притисната между Алжир, най-североизточната част на Алжир, Тунис, смачкан между Алжир и Либия. Буквално на 70-80 км от границата на Тунис с Либия е столицата Триполи. Смачкана с тази част от Либия, където са така нареченото, признато от международната общност правителство на националното съгласие или единство на Фаяс Сарадж и подкрепещите ги бандитско-джихадистски милиции, с които воюва омразният на Анкара маршал Халифа Хафтар и където, където се подвизават невероятни сили на турската армия, на турското разузнаване, диверсионни групи и така нататък. Още преди точно 6 години може ли набързо покритието номер 9 да започне? Как на 7 и 8 декември в град Аспарта, където е разположен учебно-тренировъчния пункт на планинските командоси и на силите, специални части, пристигнаха 300 либийски командоси джихадисти. Джихадисти, драги зрители, главорези бъдещи. Преди 6 години декември месец. Пристигат на летищата в град Аспарта за обучение, в този лагер за подготовка на планински и всякакви други командоси от спи, е, силите за специални операции. Ето, турски офицер, това е командира на бъдещите джихадисти в Триполи преди 6 години. 3000 души подготви Турция, 3000, в продължение на 14 седмици. По 300 души, по 300 души на седмица ги пускаха. Тренираха ги турски инструктори и главорези. Ей ги, борците за демокрация в Либия, които днес са там. Ето е петата колона на Турция, драги зрители, не се изненадвайте. Защо стават тези събития от 3, 4, 5 месеца в Либия? Хафтар, и правителството в Триполи на Сарадж. Достатъчно, нямаме време. Може ли прекрасното видео от онзи ден, знаете, Хафтар обяви, че заради намесата, активната военна намеса на Турция в гражданската война в Либия, той обявява всички турски кораби и моторници, които без разрешение и в нарушение на резолюция 1970 на Съвета за сигурност за ембаргото, което беше продължено буквално преди един месец и половина с още една година, ще бъдат унищожавани. представляват двойни цели. Всички турски фирми, представителства и така нататък също ще бъдат контролирани и <coughs> ликвидирани. Тъй като Турция активно работи с враговете на Хафтар, с радикалните исламисти, с бандитските формирования на джихадистите, клоновете на алкайда, на всичко, всичко в Триполи, в Либия. Тук искам специално да поздравя още и да благодаря на един мой достоен приятел, за който съм ви говорил много пъти. Един от най-подготвените арабисти, които има в България. Познавач на Исляма, който на 20 май ми каза Любе, на пристанището Триполи е пристигнал кораб Молдовски, който е стоварил трисетина бойни машини, бронирани на пехотата и казва, не знам дали правилно съм го разчел, не знам какво означава кирпи, а това значи таралеш. Това са най-масово приятите тежки е, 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 машини на пехотата, които водят е, състав от 10 до 14 души и така нататък с молдовски кораб. Корабът е Амазон. Ще ви го кажа. Указ... Всичко това тръгнало е от пристанище Самсун и тия тази военна помощ е изиграла решаваща роля за промяна хода на бойните действия. Хафтар беше пред вратите на Триполи. И особено на стотина километра и го западно има един град Гарян или Галян, който си го върнаха Правителствените части на фарач, благодарение на активната помощ, не само с оръжие и с дронове, но и с преоблечени като либийски войници, елитни командоси, стотици, които под с фалшиви документи и паспорти са там, пратени от Турция, драги зъжди. и моля, и какво последва? След този конфликт между Либия и Турция, Та знаете, арестуваха шестима турски моряци, моряци, пита се защо ли, но пуснаха ги и така нататък. Намеси се и Русия, разговора по телефона в събота е бил и за Сирия, и за Либия. За Либия, защо ли? Ами защото в петък кацна най-неочаквано, подкрепени от Ердоган, господар на Триполи, Фаес Сарач за когото воюват джихадистите на ислямска държава. И много набързо номер 4 ето, драги зрители, Ердоган с Фаес Сарач. Министър-председател на така нареченото правителство на националното единство, въоръжаван, подкрепен и държи се на вас, Триполи, благодарение на помощта на Турция и на Катар. Само на Турция и на Катар. Казвам ви го категорично. Заради Либия има страхотен конфликт и между Египет и Турция, между. Обединените арабски емирства и Турция. Там просто се е, прави една нова Сирия, драги зати. Си. Нова Сирия. За какво единство ще ми говорят? За териториална цялост, граници и така. Либия е една раздробена, окървавена, опожарена, разкапана държава, където се води кървава гражданска война. И понеже имаме много малко време, най-новите разкрития от Онзи ден, които накараха Ердоган и Фидан и генералния щаб да подскочат от ярост и да се чудят какво да правят. Разбира се, нарекоха новото предателство на ПКК и на Фехтола Гюлен, които били разкрили и дали на Хафтар списък с турски генерали, полковници, командоси, инструктори командири, които ръководят бандитите на джихадистите. Ето го един. Има им имената. Няма да ви чета, нямам време. Дайте му паспорта. Ето го. Легендиран като кой знае какво. Там на бойното поле ръководи действията на ислямските джихадисти, с които воюва хавтар, на когото свалям шапка. Защото той иска от Либия да създаде една светска държава, модерна, а не Либия да тръгне по пътя на Сирия. Тя вече е по пътя на Сирия тръгнала. Ще имаме много проблеми с тази държава. Имаме ли още една снимка там с паспорти и с един друг генерал? Ако имаме, ако не, нямаме. И с какво да завършим? Онзи ден на специална прес-конференция може ли Покритие номер 12. Номер 12. Ето този случилата е вътрешния министр на провинцията с най-много турски заселници гастарбайтери в Северен Рейн, Вестфалия. Той чете резюме от доклад на службата за защита на Конституцията на Северен Рейн, Вестфалия, това е вътрешния министр, малкото му име беше Херберт, фамилията е Забрай, потресаващи данни за подривно шпионската дейност на Турция сред мигрантите, емигрантите, бежанците, германски журналисти, как се проследяват, правят им се досиета чрез джамиите, чрез имамите, чрез една друга организация, УЕТД, Европейския съюз на турските демократи, чуете ли турски демократи, фанете се за главата и си мислете за антидемократи, подривници, хора на Ердоган, шпиони, подривници. За джамиите потрясаващи данни изнася ей той е другар, вътрешният министр на Северна Рейн естралия, Като имат обаче тия данни, питам аз, защо няма реализиран един но осъден, изгонен? Ами защото Урсула фонда Лайен, която само за секунда, моля, питаха, абе какво ще стане с Турция, преговорите, след като еврокомисар, президент на комисията ще стане тая руса дама, само за а, така идея. Номер три, моля, номер три. Това е преди пет години, драги зрители, Германия, по решение на НАТО, инсталира батарея Пейтрият в градка Храман Мараш. Тая министърка, която е само на 7-8 месеца, просто се изложи там. Тя отиде да се срещне с германския военен контингент. Набутаха в една сладкарница да й показват турския специалитет – сладолет. Его, това нещастно същество ще ръководи Европейската комисия преди две години, на 2 юни, когато германския бундестаг прие е, закон за ге, е, арменския геноцид на Османската империя, на тая и отказаха да посети с делегация германския контингент в Инджирлик. Ето, това е председател на Еврокомисията. Драги зрители, благодаря ви много за вниманието. Съжалявам, че останаха много неща за другия път. Другия път ще обсъдим честването, отбелязването на третата годишна лоби за преврат. Желая ви приятна нощ, хубава, спокойна вечер, здрави и живот до следващия понеделник. Благодаря!